Вижте това, ако този продукт беше на пазара преди няколко години, водопроводчиците може би щяха да са без работа. Вкъщи, без значение коя канализационна тръба е запушена, няма да викаме някого да я поправи. Дори професионалните почистващи канали ще бъдат изненадани от този прост метод. Просто изсипете почистващия препарат и той мигновено разтваря запушването. Функцията му за стерилизация при висока температура ефективно елиминира бактериите и яйцата на насекоми с коефициент на отстраняване до 99,9%. Можете да го използвате редовно върху мивки, канали за баня, мивки и бавно оттичащи се тоалетни. Премахва запушванията и миризмите и предотвратява излюпването на яйца на насекоми. Ефективен е и спестява пари. Кухненските тръби често се запушват с мазнини, но този продукт ги почиства бързо, без да уврежда пластмасовите тръби. Той е универсален, почиства, дезодорира и предотвратява насекоми едновременно. Можете лесно да върнете продукта. Кликнете подолу, за да купите сега.